Yeah, yeah. Виж, бро, не ми се спори нито за рая. Аз за себе си зная, че всеки гроба сам си копае. Дори и без да го знае, седи гледа и само си трае. Преподавам улична теория в конфликтна територия. Гледай да си първи, че никой не помни втория. Поредна кървава история, всичко е наред, но само на теория. Това е северната територия. Тук да ти пука за някоя грешка стабилна. Алчност и злоба, брутален е филма. Винаги гладен, дори и наяден. Тря си изродски гаден в град, отвътре прояден точно в полунощ. Увеличава се тъмната мощ. Чуваш ли сирените на бързата помощ? В севера сме свикнали, при нас се случва денонощ. Но сравнение с моето, твоето компост много си прост. Отегли се поне с малко достоинство. Утре се в мъглата гъста, а схемата е много проста. Искаш да рапираш като бъста, трябва да се потрудиш доста. Искаш феновете да се пръскат, получаваш 300 средни пръста. За сума тлъста, чупки в кръста, даже атеистите започват да се кръстят. И пак не успя да разбереш как стана шах с пешката. Ще ти подскажа, повтаряш една и съща тъпа грешка. Така е, шот постоянно си леща. Град безмислен и кисел, търсим изход и смисъл, дори уж като невинен зрител. Има риск да си бомба със закъснител. Не ме напътвай, аз съм изтребител. Звукова вълна изтрепаща и последния жител. Не помръдвам лета като ракета, зареден със заряда на комета. Траекторията е изчислена до 10-та. Падам на повърхността, усещаш ли опасността? Разцепвам реалността, падаш пропаста, където искаш да рапираш като бъста. Получаваш 300 средни пръста, за сума тлъста, чупки в кръста. Даже и атеистите започват да се кръстят. В живота вече нищо няма стойност, дори и да има, то счествува тройно. Спокойно в този район, аз съм закона коста. Много маймуни на клона, от самотивам да вадя триона. Пускам ви аудиобомба няколко тона. Не изглеждаш добре, брат, да нямаш някакъв синдром. Ял си бомбон, после си смукал картон. Това обяснява защо приличаш на зомби наркобарон. Чиста мара, чиста водка, мацки мъркат като котка. Рими елитни заплитам, паляма се и отлитам. Паляма се и отлитам.